Темата за университетската автономия и свобода бе обсъдена на годишната конференция на Европейската университетска асоциация в Норвегия. На нея участие взеха и представители на Русенския университет. По думите на председателя на Общото събрание, член-кореспондент професор Христо Белоев, дебата по темата е бил предизвикан заради забелязващата се тенденция на намеса на националните правителства в университетската автономия и академична свобода. Беха засегнати няколко въпроса. Единия за действия срещу университети, които са против автономията, университет от Унгария, който спрямо него има целенасочени действия. Също така някои от университети в Турция, нарушаване на автономията на университети. Ние всички сме свидетели на някои действия, които там бяха направени. Било е обсъдено и сътрудничеството с университети в Великобритания заради Брекзит. Бяха изведени някои акценти за английските университети след Брекзит и начина по който ще осъществяваме сътрудничество с тях, като по никакъв начин излизането на Великобритания от Европейския съюз не бива да се отрази на нашите контакти и взаимодействия, които ние имаме с английските университети. Делегатите са се запознали със съдържанието на новия Европейски кодекс за почтеност при научните изследвания. Това е една стъпка напред, която дава един отговор на отговорностите, които трябва да има на научените от различните страни, на къде трябва да се насочат младите изследователи и подпомагането на докторантското обучение, което е в основата на научните изследвания. Европейската асоциация на университетите всяка година разглежда актуални теми, които стоят пред европейските университети и тази година общо взето това беше фокуса. Русенския университет е активен член на 6 международни организации, като в някои от тях е единствен представител от България. Например, в Дунав ректор конференц, която ние президентствахме 10, 11 и 12 година, сме единствен университет от България, който участва. Също така в Вишеградската асоциация на университетите, която в 2011 година беше създадена, ние сме от създателите на тази асоциация, също единствен университет от България. В Интеруниверситетски център Дубровник, също само ние участваме от България. От тази година Русенското висше училище е член на Университетската агенция на франкофонията. Това дава перспективи за сътрудничество с повече от 800 университета в света.